memory me will save set by row per entry ID memory. Фобо сега беше доста ключов за успеха на отбора днес, така ли е наистина? Не, всички голови бяха ключови днеска на матча. Ние играме като отбор, няма единици. Като че ли всички очаквахме по-лесно да дойде тази победа, а на практика, ако не беше твоя гол, наистина много красив, матч като че ли се заключваше? Винаги първите матчове са много трудни. Начало на година и така е. Насекъде, къде съм играл, първите матчове са винаги много трудни и трябва да се спечелят задължително. Няма значение по кой начин, само да се спечелят. Спечели приз за играч на мача днес, как приемаш тази награда от страна? Аз пак да кажа, това е награда за на отбора, не на мен. Как мина подготовката? Добре ли сте всички кондиционно и физически? И къде виждаш може да стигне Бероев в края на сезона? Ние по принцип играме мач за мач. Мисля да подготовка мина много добре. И играем мач за мач. И накрая ще видим какво ще се случи. Без Литекс в първенството с една идея по-лесно ли ще бъде за Бероев, тъй като един от основните фаворити го няма вече? Няма лесни мачове. Видите, днес Спирин, няма лесен мач. Аз не